Шофьор на 45 години загина на място в тежка катастрофа на пътя Шумен Рус е близо до село Стройно. Сигнал за пътно-транспортното происшествие бил подаден малко след 3 часа тази нощ. На място бил изпратен екип на пътна полиция. Установено е, че водач на Мерцедес Спринтер с прикачено ремарке се движел в посока към Шумен, навлязал в лентата за насрещно движение и се ударил в идващия срещу него тъжкотоварен автомобил Мерцедес с молдовска регистрация. След удара водачът на буса мъж на на 45 години починал на място.